музикалната емблема на Стара Загора стана официален химн на града. Това реших общинските съветници на последното за годината заседание. Предложението на председателя на Общинския съвет Таню Брайков беше внесено след призив от група интелектуалци. Идеята беше подкрепена от всички старейшини, с изключение на съветниците от БСП. Автор на текста и музиката е покойният почетен гражданин на Стара Загора професор Петър Жеков. За неговия принос за науката, изкуството и обществения живот дълго може да се говори, припомниха в залата на местния парламент. На заседанието присъства неговата сестра Мария Жекова. Аз дадах клетва пред неговите останки, че със зъби ще драпам, но трябва да се изпълни това негово желание, защото знае, че по смърт на един човек какво значи да дадеш обещание. И се тръгнаха по мъките. Но благодарение на невероятната помощ на нашия скъп кмет Живко Тодоров, нещата почнаха да тръгнаха. Песента е подарена от професор Жеков за празника на Стара Загора на 5 октомври 2002 година. Мечтата му да стане химн се сбъдва посмъртно. През годините обаче звучи на всички важни събития в града. И нека този марш да се чува векове наред, да се чува завършка слава, слава, слава и чест на Стара Загора.